Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият клип на TikTok. Аз казах, че ще кача, обаче изобщо не съм се занимавал да влизам в приложението и затова все още нямам нищо. Обещал съм ви, така че все някога ще кача. Но това няма значение, защото сега ще се позабавляваме с хората, които качват. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Я да видим какво съм ви приготвил. На колко месеца си? 15. На 15 месеца? Да. Бременна си, така ли? Момче ли, момиче? Момче, момче. Момче. Как ще го кръстиш? Как ще бъде името? Как? Интересно име му даде обаче. Леле, брат, ко знаеш какво стана вчера? Какво стана, брат? Ми излизаме си с Тошко на побиришка, прибирам се в нас и децата и жената не могат да ме познаят. И ко стана като се стразя? Ми, разбрах, че не съм се прибрал в нас. Уж само на побиричка, пък не си оцелил къщата, малко ме съмнява. Закъснявам за училище. Аз нямам училище, аз съм на 25. О, това съм аз. Само дето не съм на 25. Аз съм учителката, чак. Всъщност, децата нямат имат против учителката да закъснее, сигурен съм. Попаднах на моето приятелче. Я да видиме какво е направил пак. Ивани, обърни се. Що, ма? Щото хъркаш като пор, как що? И като се обърна, да не мислиш, че ще запее като Енрик Иглесиас, ма? Ама и аз мога. Ивани. Здравейте, мога ли да поръчам две пици, три бургера и 4 порции? Мале. Оля, да свърши толкова много работа само заради тебе ли, бе, брасе? Сама с приятелите съм си, ало! Боже, тя ми затвори телефона! Колко жестоко изсипаха обаче... Оле-ле! Това е операция! Тази чушка ражда! Въй! Малко чушленце! И още едно! Не знам за вас, но лично аз не обичам чушки и бих предпочел да се роди само едно чушленце. Добър ден на всички! Днеска ще ви покажа как си кълча малко ръката, значи слагаме ръката така, така, превъртаме така. Майко! Така, така. А, как пукна? Оп. И аз правя такива глупости, но не винаги завършва добре. По-добре не пробайте. Честит рожден ден! Мале! Въй, този човек ще припадне още малко. А, браво! А, пак се запалиха. Оле-ле, мале! Ето сега вече. Ей, затова предпочитам да има по-малко свещи. За мен не си спомням, но искам някой в коментарите да ми напише дали му се е случвало толкова време да не успее да си загаси свещите. Мале! Ужас! Ей, това е димата гадна приятелка! Да ви изшиба жестоко и след това да се прави, че сте сънували кошмар. Ей, това трикче може да го приложите на някой приятел. Вдигате си ръката, казвате му да скочи и да се опита да стигне с главата си и след това... Опа! Мале, това е толкова сладко! Колко много обожавам хъскита, толкова прекрасни създания! Ако някой все още не знае трика с стотинката и с плюнката, ей сега ще разбере. Така, хвърляте, този я пропуска и... Иу! Мен ме е гнус от собствената ми плюмка, пък това ако някой друг ми го направи, после ще му се избърши от лицето. Какво прави този? Уоу! Той е гениален! Сандвич от хляб! Дай аз да почистя. Защо ли? Крие си алкохол!
Въй, не знам колко от вас са правили това трикче, когато знаете, че имате нещо под леглото или някъде другаде, да казвате на вашите, че ви искате да се изчистите, за да може да махнете това нещо и да не го видят. Лично аз съм го правил доста пъти, защото обичах да си крия бокуците някъде отстрани на бюрото, защото все ме мързеше да ги изхвърлям. Оле-ле, какви ги върши този? О, как се оплаши само! Мале! Замина телефона! Айде! Чао, чао! О, вижте го това кученце! Как се е гушнало само! О, искам и аз такова! Това куче и този мъж са перфектната двойка. Оле-ле! Кока-кола и Ментоси. Това няма да завърши добре, сигурен съм. Мале. Това ще излети в космоса. Мале. Бях близо. Рунд втори. Да видим. Това стана перфектно. Включи алармата. Леле, мале! Това пиенце е брутално! Как я прецака само! Когато котенцето гледа Том и Джери. Ама не отделя поглед, вижте го! Мале, това наистина е обладана врата. Как бихте реагирали, ако вратата ви се отвори сама и издаде този звук? Аз бих направил дори по-ужасно от тази физиономия на човека. Оле-ле, оле-ле, започва състезанието! О, иска кашкавалчето, дръж! О, това е толкова гадно! Крокото кученце! Оле-ле, край! Когато заради едно яйце опърнеш цялата маса. Ужас! Какво е това за бога? Тиранозавър! Боже господи! Този човек е полудял! Мале! И панталона му е скъсан! Ужас! Окей, това е наистина странно. За мой късмет не съм имал такива сънища, в които някакъв предмет ме фраска в лицето. Мале! Как я прецака само! Това е много добър трик да оплашите приятелката си. Моментът, в който кучето те види да ядеш. Не! Дай му го! Дай го на кучето! Не! Дали ще го даде? Ще го даде! Хайде, хапвай. Дай го де? Мале, ти колко си гаден! Въй! Време за шегички с гаджето. Оле-ле, това няма да завърши добре. Така. Паяче! Този удар се чу и това беше болезнено. Мале! Този не си е рязал ногтите от не знам кога. Ай, горкото котенце! Този си тренира. И както си тренира... Айде за ръчна количка! Не! Има толкова откачени хора.
това е болезнено. Хора, колкото и да не ви се иска, ето че стигнахме до края. Това бяха всички неща, които съм ви подготвил. Надявам се да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!